Romnie deliciousie! Mangava te queles, te pavarás, te mudarás. Tip top siam, tip top, tip top. Mi Romni si tip top, tip top. Здравейте, скъпи приятели! Заповядайте на 12 септември 2026 година в ресторант Марионет, град Сливен. От името на Осман и Мария, младоженците са Асия и Тодор, кръстници ще бъдат Бони и Иличо. Стефчо Бен ще бъде там за ваше добро настроение. Очакваме ви 12 септември. Чао!